Уважаеми господин ректор, уважаеми членове на академичния състав, уважаеми колеги и приятели, в далечната 1907 година един млад германски психиатър и следовател от лабораторията за изследване на мозъка в Мюнхен по време на своя лекция докладва случаи на необикновена болест на мозъчната кора. Само след 4 години натрупан опит и по предложение на неговия знаменит професор Крепелин, тази болест вече носи неговото име, а именно Алцхаймер. След всички тези 112 години, от тогава до сега, болестта на Алцхаймер си остава необикновена с многообразието на клиничните си прояви, наблюдавана, описвана, изследвана и доказвана. Болестта на Алцхаймер все още остава научна загадка с това, кои са причините, с неоткритото ефективно лечение и с неизбежния фатален край. Така, уважаеми колеги, благодаря ви на всички за проявения интерес, за отделеното време в този горещ летен ден. Искам да ви представя професор Лиана Апостолова, която е един авангарден учен, който оглавява в момента най-големия проект в историята, който е с един необичайен висок грант, оглавява един екип с мултинационален екип, който провежда едно проучване в продължение на 5 години за най-новите клинични и генетични особености на болестта на Алцхаймер, и тя отдели от своето екскурзионно време с семейството да бъде с нас. За мен е голямо удоволствие и чест да ви я представя. Благодаря на професора Панасова и на всички вас, че сте дошли, и все пак сесия е, лято е. Но за мен е чест да съм тук. Аз съм завършила медицина в България, в София, и откакто съм завършила, съм тръгнала да специализирам в Щатите. И до този един момент нямах контакти, но се запознахме във Варна на един конгрес, който беше осъществен с помощта на Алцхаймер асоциацията на Америка, която има сателитни програми за държави с други държави, където големия конгрес не стъпва. И за мен беше наистина много приятно, че втората такава държава след Мексико беше България. И така се запознахме и така направих професионални връзки в моята година. И за мен наистина много приятно съм тук. Няма никакво значение, че съм на ваканция. Това е част от ваканцията и удоволствие. Другото, което искам да кажа, че аз лекции на български не съм дала. Така че тук и там ще има някакви спънки. Това ми е втората. Първата я дадах за професор Трайков преди една седмица. Така че ако някъде нещо заекна, прощавайте. Ще се опитам да не вкарам много чуждици. Добре. Сега, аз ще започна с три кратки казуса, да представя трима пациента, които се представиха пред мен преди 5 години, около 5 години. Първата пациентка е 75 годишна жена, която дойде с прогресивни нарушения на паметта. Тя обясняваше това, като не мога да си спомня името на хората, с които познавам. И особено тези, с които наново за първи път се запознавам. И още като говоря, забравям думи. Аз си мислих, че това не е точно от промета, че това е нормално, но забравяме, има най-такива неща. Но тя продължи и каза, че се повтаряла, че хората и казват, че се повтаря. На два пъти, освен това, се беше загубила, успяла да се оправи самичка, но тревожно. И освен това, забравяла си плати сметките или платила няколко сметки по няколко пъти. И купува едно и също нещо, забравя, че си вече си го е набавила, събира, складира го вкъщи и става по-мълчалива за близките. Това е първата, забравящата болна. Втората болна е тази, която не вижда. Тя е 59 годишна. След 10 и отгоре офталмологични прегледа, смяна на очила, диоптер и каквото може си представите, няма никакво разрешение за нейните проблеми. Мъжа и го няма. Тя живее сама. Той е американските войски някъде по света. Не го и питах къде. Връща се вкъщи човека и не може да си познае къщата. Цялата къща е усеяна с бележки, с стрелкички, с обяснения, с просто обяснение кое къде се намира за тази жена, да може да се ориентира в собствената си къща. Да си вземе чиния, да си вземе чаша. В кухнята и навсякъде. И тя му казва, че има много проблеми в работата. Колегите не приемат,
не я приемат добре, виждат, че нещо се променило, но вместо да разбера, че това може да е някакво заболяване, решава, че трябва да е прогноза. След като мъжи встъпва в болница, тя не се връща повече на работа. Също каза, че има проблеми с каране на кола. Сама си призна, че кръволичала и пресичала междинната линия. Естествено, това завърши с забрана да кара. И каза, че не може да намери неща, които са точно пред нея. Ако някой каже, подай ми примерно солта, ще отнеме ужасно голямо време. Тя знае, че е някъде там, но за да я намери солта, солницата, отнема време. Обърква ляво и дясно и има проблеми и с писането, и с аритметиката. Но няма нарушения с паметта. Чудесна памет. Третия казус е човека, с който едва говори, завързан на езика. 76 годишен мъж. Прогресивно не може да намира правилните думи от някъде около 5 години. Но не е просто имената, не е както жената, която ви представих. Думи. В изреченията просто има паузи, не може да намери думата. Заобикаля или обяснява с шаблонна реч. Или използва думи, които са свързани с тази дума. Парафрази. Разна реч, много пълнежни думи. Това там нещо беше, което се чуваше от него. Вербални и фонемни парафрази имаше непрекъснато. Ето ви няколко примерчета също. Флуентно говореше, нямаше проблеми с флуентността. Много пълнежни думи бяха добавени. Искаше да ми обясни и за сливиците си. Че имало инфекция на сливиците и ги наричи нещата в гърлото ми. И посочи. Разбрах го. Хипертрофия на простатата. Простатата ми не ставаше добра, ставаше лоша, буквално преведено. И това е професор, между прочим, който беше се представи пред мен. Изглеждаше като от Оксфорд професор, дойде с папионка, костюм, просто нещо. Стетоскоп, пъхаш това в ушите си и го включваш на някой друг. Плагин, Адиан Сърмариоз. Не разбира ли добре сложна реч, аз му казах да интерпретира тези, които увредят вярата на другите, ще бъдат наказани, или излъжат вярата на другите, ще бъдат наказани. Той ми отговори, това би било работило, ако съм среда, където мога да намеря опътване или книга. Не можеше да повтарям. Като му дадах изречение, не можеше да го повтарям. Сега да погледнем всичките неврогенеративни заболявания, с които аз се занимавам, виждам в клиниката, вие виждате във вашата клиника, ще е по-значита. И което се вижда, това е Алцхаймер, до него е задната кортикална атрофия, това е логопенична афазия, фронтотемпорална деменция, семантична деменция, нефлуентната афазия, behavioral variant, фронталния вариант, поведенческия вариант на фронтотемпоралната деменция, васкуларна деменция, деменция с Lewy body, Parkinson's disease dementia и това е кортико-базалния синдром. Каквото виждате тук е каква част от болните, диагностицирани клинично с тези синдроми или етиологични диагнози, имат Алцхаймер патология. Тоест, Алцхаймер причинява въпросния синдром. И виждате, че поголовно във всички заболявания Алцхаймер причинява клинична патология, която мимикира другите заболявания. По-малко в фронтотемпоралните деменции, доста в кортико-базалния синдром, една трета от кортико-базалния синдром е Алцхаймер. Той също Алцхаймер патология има доста, която съществува с васкуларната деменция, с Lewy body. И естествено в трите титулярни характеристични варианта на Алцхаймер, амнестичния, задната кортикална атрофия, логопедната афазия, почти 100%. Има доста хетерогенна презентация. Може да мимикира всичко. Ако погледнем как това, какъв е патърн, казахме, че тази дума се използвала, какъв е точно, ако погледнем атрофията на мозъка, какво точно виждаме в тези синдроми, нещо, което се вижда, и това не е само атрофията, тя е натрупванията със същото разпределение из мозъка. Което се вижда е, че при типичната късна форма на болестта, атрофията е естествено в медиалния темпорален лоб, който не го виждате, това е външна тридимационална репрезентация, латерална и предназадна, отпред, това е предната, това е задната. И виждате, че латералните темпорални лобове, париеталните лобове и много малко засягане на фронталните до късен стадий на болестта. Така че това е типичния случай на забравящата. Така би изглеждал нейния мозък, ако минахме.
Тези, които са с логопедната афазия, имат подобен до някъде, но много силно изразен атрофичен и тал натрупване патърн в лявата хемисфера. А тези, които имат задна кортикална атрофия с визуално-перцептивния вариант на Алцхаймер, те нямат запазване от натрупване на тал, на амилоид и на атрофия на първичните и вторични визуални полета на мозъка. Както виждате, само в този вариант оксипиталния лоб е засегнат. Тези, които имат ранна форма на болестта, за които ще говорим накрая, това е моето клинично проучване, те имат по-агресивна форма на Алцхаймер, където освен, че има характеристичната проява на късната форма, има много малко засягане и на лобовете на мозъка, фронталните, които се засягат доста по-късно. Има много повече атрофии. Сега да говорим как точно върват биомаркерите, как точно се променят биомаркерите в Алцхаймер. Мога да ви кажа, че ние вече доста успешно можем да диагностицираме болните, които са с повишен риск за Алцхаймер, защото можем да изобразим амилоидните плаки в мозъка. Както и можем да погледнем в техния ликвор и да видим намалени нива на амилоид бета. Това е тук, как да го кажа, спектъра от нормално стареене на паметта до деменцията. Това е нормално когнитивно проявените болни. Това са тези с лека когнитивна недостатъчност, MCI, и това е дементния стадий. Това е колко промяна има в този специфичен биомаркер. И каквото виждате са биомаркерите, които са плотнати, така че да видите тяхната големина. Мащабното променяне във всеки един от тях и последователно как върват. Най-първите промени са натрупване на амилоид в мозъка, това е амилоид 5. Имаме възможност сега с лиганди, които се инжектират, радиоактивни и с флуорин. Тези лиганди се свързват с плаките и имаме възможност да видим присъствието на Алцхаймер патология в мозъка. Имаме същото, което в момента се развива за тау-протеина. След като амилоида се натрупа и то до голяма степен, значи почти е напълно задръстен мозъка с плаки, чак тогава вече почваме да виждаме малко промяна и в метаболизма. Това е FDG5, глюкоза, 5 с глюкозен лейбъл. И след това по-късно, като продължи заболяването, продължи увреждането на невроните, те почват вече да измират и техните връзки, и бялото вещество. Всичко почва да атрофира, тогава вече виждаме и атрофията. Тя започва в края на нормалния период, латентния период на болестта и прогресира до края на заболяването. Това са тридименционални репрезентации на хипокампа. Ако много внимателно го изрисуваме на всеки един слайс от ядрено-магнитния резонанс, това и го направим като тридименционален обект, това ще видим. И това е атрофията, е всичкото от бяло. Почти навсякъде из хипокампа има атрофия. И чак след това, чак след като всички тези промени са настъпили в доста мащабен вид, чак тогава започваме да виждаме паметови нарушения. Това е една болест, която започва 20 години преди да видим първите нарушения на паметта, първите симптоми в болния. Това значи, че когато вече се прояви, е много напредно всичко и е много трудно да се спре. Но което също значи, е обнадеждаващо, значи, че ако намерим някакво лечение и го приложим ето тук, когато още само натрупва амилоид и можем да спреме това натрупване и спреме тази каскада, мисля, че бихме имали добър успех. Ще попитате къде е тау, ето го, още не сме го добавили, но тау се счита, че е след амилоида, поне в извън темпоралните лобове, в темпоралните лобове, в хипокампалната структура, той си присъства от 35 годишна възраст, като натрупва всички нас, със съжаление, но няма значение. Така, тук е някъде тау. Той е преди да се проявят промените на метаболизма и атрофията. В щатите много-много наскоро, 2018, представена на конференция 2017, беше тази класификация. Тя е за научни изследвания и тя е класификация на амилоид А, тау Т и Н, невродегенерация, ATN. Всички, целият когнитивен спектър, всички ние спадаме някъде в тези квадратчета. Или имаме, или нямаме амилоид, или имаме, или нямаме тау, или имаме, или нямаме невродегенерация.
И ако ги разгледаме всичките квадратчета, айде да кажем, всички от вас сме тук. Нищо ли няма. Нали? В синьо е спектъра на Алцхаймер и в оранжево е не алцхаймерния спектър. Това е спектъра на възкуларни деменции, Lewy body без алцхаймер на добавка и всички други. Мезиалните пантеони склерози, стиди при фордите и каквото искате. Всички други патологии на мозъка, фронтотемпоралните деменции. А в алцхаймера имаме най-разни комбинации. Пак тази болест, аз ви казах как прогресират биомаркерите, но не всеки човек е чел книжката за прогресия на биомаркери, не е чел учебника, не знае. Всеки е различен. Болните са доста, имат доста голяма вариабилност на разпространението на тел, на амилоид, на невродегенерация. Така че виждаме най-разни комбинации. Виждаме комбинации само позитивни за амилоид. Трябва да кажем, са много латентните болни, които тепърва ще развиват другите промени, понеже няма лечение. Виждаме те, които са с амилоид тел, но нямат атрофия. И виждаме те, които са с всичко, класически алцхаймер, както и комбинацията без тяло, която е малко интересна, защото ние няма алцхаймер без тяло в кората. И това е една комбинация, която е... има доста проучване за нея да се направят. Добре, толкова много вариабилност. И клинична, и патологична, както виждате, навсякъде. Значи, трябва да говорим за всеки болен е уникален. Рядко, има главната част на заболяването, има толкова много различни болни, няма два еднакви болни, ако не питате мен. Затова е време за нас за прецизна медицина. Не само за рак и не само за другите заболявания, но също и за алцхаймер. Прецизната медицина, както всички знаете, е един подход в медицината да предотвратим и излекуваме заболяванията въз основа на личните генетични фактори, на нашите поведенчески навици, начина ни на живот, факторите на околната среда. Аз обаче бих си позволила да добавя, че прецизната медицина трябва още да вземе под внимание клинико-патологичния вариант на болестта. Защото има разлики, особено тези различни биомаркери. И аз дори не ви казах за възпалението на мозъка и с микробията, защото не е много добре развито като изобразителна методология все още, но ще стане. Така че, което е целта, е вместо да слагаме едно лекарство на всички, айде всички сега ще пиеме донепезил, okay? За денеменци. Да имаме първи вариант, да разгледаме какъв вариант на болестта има, колко тал, колко възпаление, колко амилоид. И тогава можем и да ги групираме тези болни, да кажем, но ти имаш тази комбинация, по-добре това лечение, тази комбинация на лечение. Или пък още повече, какви генетични варианти има. Тогава, понеже носиш този ген, който повишава риска за алцхаймер, това е при късната форма, имаме само повишение на риска, не е автозонодоминантна, тогава по-добре е този начин на лечение, защото този ген отключва както физиологията, както сока. Добре, сега да продължим малко за генетиката на алцхаймер. Знаем, че има автозонодоминантни варианти, които започват 20, 30, 40 годишни са болните. Предава се в семейство поколение след поколение, пресенилин 1 на 14, пресенилин 2 на 1 и APP, амилоид прекърсър протеин на 21 хромозом. Това е около 5% от ранната форма на алцхаймер, както ще стане въпрос и по-късно. Късната форма на алцхаймер, този, който всички виждаме непрекъснато и съжалявам, че съм ви обърнала гръб, може би. Късната форма на алцхаймер е рисковия вариант е APOE4, намира се на 19-та хромозома и което прави е, че просто как е бил открит е защото много по-голяма процент на болните с алцхаймер го имат в сравнение с средностатистически в популацията в Америка, 16% в населението, 40% в алцхаймер. И тогава като го изучават разбират, че хората, които имат един алел или два алела, това са двата алела, това е с един алел, прогресират много по-бързо към деменция и много по-рано. Другите ще стигнат, че първат деменция, на които не носят този алел, но по-късна възраст, като тези, с които са с 4-4, 10-20 години по-рано почва да проявяват симптоматика. Значи възрастовите форми на алцхаймер, малко ги споменах, имаме три вида. Късната форма на алцхаймер е тук, ранната форма на алцхаймер, спорадична, без трите главни гена, е ето тук. И това е автозонодоминантната. Тя е горе-долу по-раничето. Къде е APOE гена в цялата тая история? Ами, той е ето тук.
той дава ефект и причинява Алцхаймер по-рано в късната форма и той също се вижда в ранната форма, но в по-възрастните хора. Тези, които го развиват доста млади, всъщност голямата част от тях нямат АПОЕ. Имат други генетични риск фактори, които ги правят да получат Алцхаймер, които причиняват Алцхаймер на ранна възраст. И пак така, сега да повторим за тази биомаркерна каскада, да ви покажа, да видите точно за какво става дума, защото сега ще ви обясня за генетичните асоциации на някои от тези гени, които са рискови за Алцхаймер, с тези биомаркери и какво ние можем да проследим по този начин. Става тук. Първо, АПОЕ. АПОЕ, много добре знаем, е свързан с регулините на плътвания. Това е един ген, който участва в холестероловия метаболизъм и алела 4 е този, който се разпада, разлага по-бързо, има по-ниска концентрация и не е толкова ефективен за премахването на холестерола и амилоида от мозъка. Затова много е силна асоциацията на АПОЕ 4 гена с мозъчните натрупвания на амилоид. Няма значение в кой стадий на болестта. Вижда се в всичките болни взети заедно, вижда се в когнитивно нормалните, които имат амилоидни плаки в мозъка, вижда се в тези с слепа когнитивна недостатъчност, MCI и в дементния стадий. Навсякъде, поголовно. Ако е, има много силна асоциация с амилоида. Ще попитате ми с атрофия и с хипометаболизъм, има ли? Има, разбира се. Най-интересното е, че в това проучване, което моя PhD студент всъщност публикува, се оказа, че асоциациите с хипометаболизма не ги виждаме. Това същата група болни. Значи, тези същите болни, това е от Alzheimer disease, neurodegeneration, това е много голямо стари на късната форма на Алцхаймер, което всеки може да вземе данни, то е достъпно за всички без заплащане, тези данни са просто готови за изследване. И така, същите тези болни, които гледаме амилоида, сега търсиме атрофията, асоциации с атрофия и с хипометаболизма. Забележете, че асоциацията с хипометаболизма на АПОЕ е в лекото когнитивно нарушение стадия, асоциацията с атрофията е в дементния стадия. Ето как пак, така прогресират биомаркери и дайте сега да го видим точно как става. Асоциация с амилоид във всеки стадий на заболяването. Асоциация с хипометаболизъм в лекото когнитивно нарушение. Асоциация с атрофия късно в стадия на деменция. Толкова добре следи прогресията на биомаркери тази асоциация за нас беше много обнадеждаваща да го видим и казваме, ние наистина можем да мапнем тези промени с генетични фактори и за кое се знаеш, това не е нещо ново. И от тук вече ние почнахме да правим изследвания с топ 20 гените. Тук ви само ви показвам как се развиват генетичните проучвания с откриване на тези рискови варианти, които стават с тези пълногеномни асоциативни изследвания, не знам как се казва, GWAS сигурно, и генетичната хетерогенност на Алцхаймер, как би могла да се изглежда. Защо казвам генетична хетерогенност, като ви показвам слайд с генетичните варианти на една графа, с нали, обикновена графика. Защото в тази графика, много моите колеги, Алисън Голд, много голям генетик в Алцхаймер, те плотват, освен че плотват гените и мащабни ефекти ефект, ето тук виждате автозомно доминантните са, ето отгоре, АПОЕ 4, 2 алела, ето тук пак, много мащабен ефект, с един алел, малко по-малко. Това е честотата на срещане на тези специфични варианти, много редките, так, относително редките, доста чест, АПОЕ 4. И другите гени, които сме открили като рискови фактори за късната форма на болестта. Интересното е, че тук моите колеги също са го отсветили с потенциалния механизъм в болестта, на който тези гени оказват въздействие. Имаме ADP, имаме ТАО, имаме холестеролов метаболизъм, имунните реакции, ендоцитоза, скелета на клетките, как се казва, цитоскелета, епигенетики и такива неща. Ама това са едни супер огромни части от метаболизма. Епигенетика. Огромно.
имунните реакции, огромно. Какво точно правят? Не знаем. Не знаем точно върху какво въздействат и къде бихме могли да направим терапевтични пробиви. И виждате, че всичките тези генчета са с много малък ефект и са доста често срещани. Доста често. Ние всички имаме някаква комбинация от тях. Индивидуалната ни комбинация от тези рискови варианти е нашия индивидуален риск за Алцхаймер. Добре, и започнахме същите тези изследвания, които ви казахме, да ги правим в същата група от болни, както ви показах за АПОЕ. Контролирам, това са регресии, които са проведени с всичките 20 варианта, и с АПОЕ, и с естествено възраст, има образование, и вкарваме и пола на индивида в тези регресии, за да махнем една част от ефектите, които знаем не съществуват в тази болест. И което открихме, след като контролирахме за АПОЕ, вие видяхте какъв е ефекта на АПОЕ на мозъка, на мелодните натрупвания, видяхме пак доста силен ефект на доста гени. Не на всички. Не всеки един от тези гени е асоцииран с амилоид. Ако правите отделни изследвания на всеки една генетичен вариант по отделно, ще намерите асоциация с всички. Обаче тази асоциация е само защото по-често се среща в болните стара патологии, отколкото в здравите. Когато контролирате за другите варианти, които пациента притежава, вече оцеляват те, които наистина имат първичен ефект към амилоида. Това е цялата идея на регресията, не само за този специфичен случай. Така, и ето този ген е много интересен. ABCA7. Той излезе като най-силният амилоиден ген след APOE4, както и няколко други. F1, имаме тук един FIRM2, за който малко повече ще поговоря, DSG2. Виждате, че ефекта на някои от тях е много, много силен. И също виждате, че в различните стадии на заболяването, тук имаме всички пациенти, в цяло, които имаме 800 не бяха колко бяха. Тук имаме само те, които имат нормални когнитивни функции, това са тези с MCI, това са дементни. Виждате, че всъщност гените, които проявяват статистически значими асоциации, са различни в различните стадии. Аз реших, че това е нещо много интересно. И след малко ще ви покажа, може би, и ето да ви го покажа малко по-отблизо за някои от тези гени. F1, го видяхме, че в 800-те от целият сампъл на пациенти имаше добър значим ефект, който беше предимно се получава заради ефекта в средния стадий, ранния стадий на болестта, в леката когнитивна недостатъчност. Това е, няма го този ген, не се показа по някакъв мащабен начин в нормалните болни, в тези, които имат нормална когнитивна функция. Виждаме го тук. Виждаме го и деменцията с много по-малък ефект. FIRM2, още по-интересно, в целия сампъл на 800 пациента виждаме ефект, който се локализира към медиалните темпорални лобове. Еми, ако някъде искам нещо да видя в Алцхаймер, то винаги си е там, където си започва, нали? Виждаме го този много силен ефект там. Обаче, като почнем вече да го гледаме през стадиите на заболяването, огромният ефект на FIRM2 е в леко когнитивно нарушение. Не в нормалните индивиди, които имат амилоид, не в дементните индивиди. Този ефект се вижда в този стадий на заболяването. А пък гена DSG2, той има ефект в дементния стадий на заболяването. И сега да пообщим малко гените, асоциирани с амилоид. Първо има ABCA7, който видяхте, във всички стадии го виждаме, много силно изявено. Той се знае от предклиничната медицина, че регулира хомеостазата на A-бета и клиренса. Има защо да виждаме толкова силна асоциация. SORL1 кодира протеин SORL-LA, който участва в метаболизма пак на амилоид и секрецията на A-бета. А пък намалената транскрипция на FIRM2, за който ви говорих преди малко, повишава продукцията на A-бета пептида чрез повишаване на нивата на зрелия амилоид прекърсър протеин на клетъчната повърхност и стимулиране на рециклирането. Продължаваме да събираме данни. Това за FIRM2 всъщност се появи след като ние бяхме вече разкрили нашите проучвания на конференция и ние, нали, понякога намираме асоциации, които още не са рапортувани. Този ген не се знае какво прави. Така че с това звено на Imaging Genetics, когато правим тези асоциации, можем да помогнем и да насочим изследванията дори на предклиниците, да видят
какво точно става, тъй като намираме асоциации, които после се потвърждават. Така, мозъчната атрофия. Ще кажете ми какво става там. Това е моята асистентка от Турция, Тучи, която вече си прави по-нататъчното образование, отиде да прави мастърс. И тук виждаме, че в деменцията опен наново виждаме ABCD7. В дементния стадий. Знаете какво ще ви кажа после след малко, нали? С Тао ще попитате, ето го Еди Стейч отново, проведе ги тези изследвания, сега пише, за да го публикуваме. Показва, че има асоциация с доста гени, тук ние имаме много по-малко болни в тази графика, защото Тао изобразяването го добави това дни по-късно и още не всеки, не сме с 800, тук сме хора, супрестни. Така че това е сигнала, който виждаме и виждаме много сигнал. За толкова малък група болни имаме доста сигнал от много гени. И е интересно, кои са тези гени? От предни изследвания в предклиничната медицина знаем, че всичките тези, които ние също ги наблюдаваме, асоциирани с тал натрупванията в мозъка, са вече обяснени. Има защо да ги виждаме. Те имат връзка с тал метаболизма. Новата асоциация, която видяхме с този ген, SLC24A4, а в съгласие с нашите лични предишни проучвания, които току-що ви показах една хубава част от тях, виждаме корелация. Значи виждаме ефект на FIRM2 и този SCL24 с ТАО. Същите гени бяха асоциирани с атрофията. ТАО предизвиква атрофията. Така че да видим една такава втора асоциация с причинителя на атрофията беше много удовлетворяващо за нас. Също други два гена бяха асоциирани с метаболизма на мозъка. Преди малко ви ги показват. Сега виждаме асоциации с тал. А този голям ген, ABCA7, също както, ако е 4, е свързан с амилоидни натрупвания, с атрофия и с метаболизъм. Сега да го видим точно къде и в кой стадий. Амилоидните натрупвания, виждаме асоциация в когнитивно-нормалните пациенти, които са с повишен риск, защото имат амилоид вече в главата. Виждаме асоциация на ABCA7 в лекото когнитивно нарушение. Виждаме асоциация с ТАО, кога в лекото когнитивно нарушение. И виждаме асоциация с мозъчна атрофия, кога в дементния стадий. Да, много хубаво се подреждат и ако ги плотнем така по стадии в нашите проучвания. Добре, и сега да ви кажа за следващото, за новото ни клинично проучване, вече на година и половина, от общо 6, които ще продължи в първия си, цикъл, ще има повече цикли, ние продължаваме и да добавяме финансово, да го правя по-обширно това изследване, ще ви кажа точно как. И точно в тази насока, на което аз ви показах, тази хетерогенност на заболяването, откриването на нови генетични варианти и горе и долу разбиране на къде трябва да върват клиничните проучвания в предклиничната медицина, това ще е много голяма сила на нашето проучване. Проучването се казва LEADS, това идва от Longitudinal Early Onset Alzheimer's Disease Study. Виждате, аз съм в компанията на другите лидери на това стъди. Аз съм главния ръководител, но тези колеги от Харвард, от UCSF и Мария Карил от Алцхаймер асоциацията на Америка са моите partners in crime, какво казвате, партньори в престъплението. Така се казва. И сега да ви кажа защо всъщност получихме тази огромен грант, след като вече толкова големи проучвания имаше за Алцхаймер. Ние не сме първите, ние сме липсващите. Нямаше такова проучване, го нямаше. Ето тук виждате, в този пай чарт, както му се казва, виждате разпределението на възрастта на хората с Алцхаймер в щатите. 2019, много нови от Алцхаймер асоциацията. И виждате, че огромната част, червеничките, зеленичките, синичките, те са с възраст на 65 годишна възраст. Мънинкото проценце тук е тези, които са по-млади от 65 годишна възраст. Те са около 200 до 300 хиляди, 3% по този репорт.
Сега, за възрастните имаме Alzheimer's disease, neurogen initiative. Проследяване, точно както аз ще ви опиша, ние правиме в нашото заранната форма, ние сме моделирали по АДНИ, за да може да имаме късната форма на пациенти от тяхното стари за изследване с нашите болни с ранната форма. Така че сме много близко асоциирани с целият техен екип и всичко. АДНИ съществува от 2004 година и проследява болни някои от 2004-2005 година до сега, всяка година. Те се връщат за когнитивни, клинични проучвания, изобразителни проучвания, кръв и какво ли не още. Доста сме научили от АДНИ, данните са свободни за всички да ги достъпат и да ги анализират. Обаче няма нищо почти за тези, които са по-ранната форма, преди 65 годишна възраст. Ето тук сме ги разгърнали. От тях 94% са без мутация в гените пресинилен 1 и 2 и APP. Мисконцепцията, че всички ранни болни с Алцхаймер имат един от тези гени, е абсолютно погрешно. 94% нямат. Те могат да имат друг ген, но не го знаем кой е още. Или много други гени, както аз предполагах. Тази автозомно доминантната форма се изучава в щатите от към 2009-2010 в едно стади, което се казва DIAN, Dominantly Inherited Alzheimer's Disease Network. То е международно и събира фамилии с тези мутации. И ги изучават много добре, имат клинични проучвания с медикаменти също при тях, защото естествено генетичната предопределеност е 100%, който е ген, получава заболяването. Добре, да ви разкажа малко за демографията на ранната форма и ще видите съкретена по този начин EOID, Early Onset Alzheimer's Disease. 5% от 5,6 милиона американци с Алцхаймер имат това заболяване, 200 хиляди от 300 хиляди, доста рядко, но ако помислите и го сравните с най-честа форма на ранна деменция, фронтотемпоралната деменция е много често срещана. Най-честа форма на ранна деменция е Алцхаймер. Не е фронтотемпорал. Социалните последствия и значимостта на това заболяване на отделните съвети е огромно. И в щатите е така. Хората работят до пенсионна възраст и гледат деца, пращат ги в колежи, колежите са скъпи. Образованието в щатите си и те събират пари да ги поддържат тези деца. Изведнъж един родител развива ранната форма на Алцхаймер. Аз съм виждала деца да спрат да се учат, за да се върнат вкъщи си и гледат болния родител. Много е тъжно. Тези пациенти обикновено имат проблеми в работата, няма разбиране, защото не могат да... невиждано е, нали? Много са рядки и понякога ги уволняват. И после трябва да се разправяме да имат социалните помощи, които заслужават да имат, защото трябва да бъдат дисквалифицирани по медицински причини от работа, не уволнени. И нямат осигуровка, като ги... прекъснат работа в щатите, нямаме социална осигуровка за всички медицинска, имаме частна. А медицинската за всички почва след 65 годишна възраст. Така че тези хора, да, много е страшно. Диагностичните предизвикателства при тази форма са големи, защото атипичните форми, с които от началото започнах, жената, която не може да вижда, беше доста млада. Човека, който ми представих се фазите, беше по-късна възраст, но има толкова много, които са по-65 годишна възраст. Логопедичната версия на Алцхаймер много често в ранна възраст. И те са трудни за диагностициране от хора, които не познават тази симптоматика, нямат подходящия експириенс или тренинг с такива по-трудно диагностични болни, знаят, просто не разбират. И много често те са мисдиагностицирани. Задната кортикална атрофия, проблеми с зрението, както видяхте, психиатрични заболявания. Колко пъти мой колега от моята специализация, учихме се заедно колега невролог, ми прати една болна и вика, тя е абсолютно, това е фалшификация. Гледам я, задна кортикална атрофия. Ами той се занимава с периферната нервна система. Сега колегата ми е в частен невролог. Разбирам, но така практик, обучих. Логопедната афазия също така, с инсулти, защото като има засягане на езика, затова си мислиме, че има инсулт, васкуларна деменция, ама не е. И фронталния вариант, има Алцхаймер с проява на фронталния вариант, като фронтални поведенчески нарушения, като фронтотемпоралната деменция и естествено, често пъти мислим и за травмите в тези хора, защото са млади.
атрофията при тези клинични варианти. Дайте пак да погледнем. Ако гледаме за логопедната форма на фазията, виждаме лявото полукълбо, само ви показвам, виждате синьото, е логопедната форма на фазията. Това са 18% от болните с ранна форма на Алцхаймер. Задната мозъчна атрофия, визуално-перцептивния Алцхаймер е 13%. Виждате къде е предимно разлик. Това са разликите. Всички имат Алцхаймер патология в полетата, в които си знаем, че се засегнат. Обаче има още много значимо натрупване на патология в тези участъци, което се вижда, като се съпоставя групите една с друга. И виждаме този дизексекутивен вариант, този фронтотемпорал деменша-лайк, че има много повече атрофия в фронталния дял на мозъка, сравнено с амнестичния вариант, който си върви класически. Медиалния, латерален, темпорален блок. Okay. Невродегенеративните промени. Това са пак проучвания, които в момента сме ги подали за публикация. И взехме данни от АДНИ. АДНИ е на късната форма на Алцхаймер, но е проучване, което има хиляди болни. И една малка част от тях всъщност са започнали по-рано, 65 годишна възраст. Ние ги намерихме и почнахме да ги изучаваме, да видим какво може да видим в АДНИ. Но в АДНИ са само с амнестичната форма на болестта. Там няма задна кортикална атрофия, няма лупенична фаза. Само от тези, които са с предимно паметови нарушения. И което виждаме, че атрофията при ранната форма на болестта, и аз искам наистина да ви покажа това са статистическите образи. Не ги гледайте тях, защото ни е много малка групата болни с ранна форма, в сравнение с късната форма, адски много повече, 5 пъти повече пациенти в тази част, защото АДНИ си е такова стъди. Гледаме бета-коефишент изобразяването тук, което ви показва големината на ефекта, статистическата големина на разликата между групите. И тук ги сравняваме с нормално когнитивни болни, с една и съща група и двете, така че всичко е много подобно. И виждаме, че много повече ефект в червено имаме в ранната форма на болестта, сравнение с късната, което изглежда мека, лека, сравнение с агресията, която виждаме при ранните болни. Същото виждаме и в метаболизма, ето го тук, същото виждаме и с тало натрупване. Много агресивни тал натрупвания. Ако ви кажа колко малко болни имаме тук в тал групата, много малко, вижте колко голям е този сигнал. Една агресивна болест. Дори се вижда в лекото когнитивно нарушение групата също малко. Докато в късните стадии, да, те са дементни, също толкова дементни, но не са толкова много тал в мозък. Ако гледаме какво става с амилоида, едната група и другата група, няма разлика. Амилоидните нива не са различни. Колкото амилоид виждаме в ранната форма, толкова амилоид, почти толкова, няма статистическа разлика, толкова виждаме в късната форма. Всичкото е в невродегенеративните промени, които са много, много агресивни. И сега може да говорим за генетичната хетерогенност. Явно тези болни получават заболяването много, много рано. Защо? Ако нямат ABP, преселилен 1, преселилен 2, APOE4, защо получават толкова рано тая болест? И трябва да ги изучаваме на мащабно ниво, както ние правим, за да можем да открием нови генетични варианти. Погрешно предубеждението, че всички тези болни, които са младички, имат доминантни мутации. Нямат. Много огромната част от тях всъщност нямат. И трябва да мислим и малко широкоспектърно, така че не са само доминантни рецесивни мутации. Да, рецесивни мутации ще намерим, ние го знаем, но са епигенетични промени, мозаицизъм, непълен пенетранс и всякакви други възможни генетични прояви и особености ще трябва да ги търсим в тези семейства, болния, ако намерим вариант и неговите близки, кръвни роднини с и без заболяването, да видим да може ли да обясним нещо. Още друго много важно за нашето проучване, ние сега в момента правиме проследяване на болните с изобразяване, с ликвор, с кръв, клинично проследяване. След 2 години, след като вече имаме 24 месеца данни върху тях, ние тогава ще започнем клинично проучване с медикамент. Защо? Защото това е една идеална група за бързо и експедитивно проучване на медикаменти.
Те са млади. Те нямат други заболявания, които казват мозъчно увреждане. Много по-малко, вече няма, но много по-малко има възкуларни промени. 38% в сравнение с 73% статистически значение. Много по-малко TDP-43, новия протеин, много интересен протеин, има го в много заболявания, има го и самостоятелно да прави и той дементни синдроми. Много по-малко има, отколкото в късната форма на Алцхаймер, радиофилните промени, много по-малко хипогампалната склероза, не е статистически значима, но е 5 пъти по-малко. И това естествено виждате, че са с малко пациенти и ние продължаваме да изучаваме патологично тези болни. И не моите, моите са живи и здрави в нашето изследване. Това са други, които сме последили в нашите центрове през времето. Значи, освен това, чиста Алцхаймер патология, много част от случаите, огромен част от случаите, което е чудесно. Защото ако не може да повлияваме с медикамент при възрастните, които имат още 5-6 патологии, то може да заведи това. Ще разберем. Другото, което е агресивно заболяване, прогресира много бързо, което значи, че един медикамент няма нужда да чакаме години да видим разделяне на групите, когато медикамент работи, бързичко ще стане. И освен това имаме тези биомаркери, които естествено ще ни помогнат да видим и изобразително как се променят нещата. Така че това е следващия стадий на нашето проучване. Нашето проучване с 20 университета, 15 клинични центъра, които набират болни, и което искаме да наберем са 400 пациенти с леко когнитивно нарушение или лека деменция на Алцхаймер с National Institute of Aging, Alzheimer Association критериите, които бяха публикувани преди няколко години. Те са от 40 до 64 годишни с CDR, Clinical Dementia Rating Scale, едно или по-малко от едно и позитивен амилоид 5. Всички получават амилоид енталоид в нашото стъпи. Многопеничните фази, задните кортикални атрофи, дисексекутивния вариант ги приемаме, дори искаме да ги имаме, да разберем защо. Кои гени предопределят пък тази много специфична атрофия и този специфичен вариант. Защо при някои хора е паметните нарушения се преобладават, а други зрителните. Трябва да има някакво обяснение. Пациенти с мутации в автозомно-доминантните гени, изключваме, пращаме ги в ДАЕН. Има стъди за тях. И още набираме 100 контроли, 40-64 годишни и 200 пациента с негативен амилоид 5. Това ни е новата добавка. Значи, когато събираме тези пациенти за нашето проучване, една част от тях, около 25-30%, няма амилоид. Пък се представят като класически вариант на Алцхаймер. Какво имат тези болни, ние не знаем. Виждаме ги в късните форми. И подадохме допълнение, направихме си финансова добавка към гранта, подадохме пропозал и успяхме да вземем още, не знам, 15 милиона, за да можем да ги добавим тези пациенти с негативния амилоид 5 и да ги проследим и тях. Това е което правим в нашото стъди. 600 с клинично представяне като Алцхаймер, с ранна възрастова изява. И 100 когнитивно нормални ги взимаме, правим когнитивни, клинични, изобразителни, тук са ядрено-магнитния резонанс и амилоид пета. Вече ги класифицираме като амилоидно-позитивни и негативни. Продължаваме с ликвор, с кръв, с талпет. И това нещо е около 3 до 5 визити в центъра. И някои хора идват, рядка форма на болестта, идват отдалече и са много мотивирани. След това ги виждаме 12 месеца по-късно с всичките тези биомаркери и асесменти за клиничните пациенти. Когнитивно нормалните идват за още една визита, само клинично когнитивно и кръв събираме от тях, да си имаме. И след това на 24-тия месец продължаваме с още едно изучаване, така че да имаме 24 месеца данни, за да може да направим много хубав, добре планирано и дизайнато клинично проучване с медикаментозни препарати, защото те са различни, както казах, прогресират по-бързо, има друг вид вариант, има повече тел. Не знаем тези маркери, които ползваме за възрастните, може и да не работят. Така че ние трябва всъщност да направим такова проучване, за да може да имаме правилното проследяване. И това е всичко, което събираме. Правиме и по-нови биомаркери в ликвора,
протеини, които се намират, които ни показват за функцията на мозъка доста повече, генетиката, ще се жестоко застъпане в генетика. Това е copy number variant, вече имаме допълнителна добавка от Алцхаймер асоциацията, го правим, това е допълнително, страни от гранта. И така си вървим. Най-интересното е, че това е една комплицирана болест и ние виждаме ефекти от болестта в генома. Значи генетичните ефекти виждаме в транскриптома, в РНК-то, дори в периферното транскриптома има промени от Алцхаймер, в протеома, протеините, в метаболома и в естествено, в изобразяването. И всичко това ние може да го учим по-отделно и асоциациите с болестта, което е много важно, обаче и стъди и такива проучвания като нашето ще позволят, е да се направи един концептуален модел, обединяващ тези маркери, за да се разбере тази болест много по-добре и това ще помогне на диагностиката и на прогностицирането и евентуално като разбираме повече и повече за механизма и за нови терапевтични подходи. Това сме ние, първата среща на ЛИЦ с главните инвестори, с всичките от 20-те институции, виждате ни лидерите на стъдито и това е моя тим в Индиана, ние сме най-активният клиничен сайт и всичко върви много добре. Това са разкошни, прекрасни момичета и девойки, които работят много усилено. Това е моята лаборатория. Показах ви изследванията на доста от тях. Много продуктивни са и те. Това ми е за публикациите и тези по-научната работа. И така, това е. Това са всички хора, с които много, много са ми помогнали през 15-те години на моята кариера. Чудесната лекция. Някои колеги имали въпроси и изказвания. Аз имам един въпрос. Епигенетично проблем, как точно ги взимаме? Ами с предмерим метилацията на ДНК. Да, и там на метилация, не знам колко са не. Ще изложа. Може би са 2-3 хиляди пробички за метилация на различни места в ДНК-то и това регулира активността на ДНК-то, както знаете, и компактността на ДНК-то, така че когато метилацията е повече, тя е по-компактна, гена е мълчалив, не работи и когато е деметилирана, вече е много активна. И тези разлики, естествено, тези разлики са ежедневни при нас. Това не ви е едно грипче и метилацията се променя, за да може тялото да се бори с инфекцията. Някои гени, които усилват борбата на нашите кръвни клетки с това, се усилват така. Това е ежедневие. Значи при болести като Алцхаймер, рак, всичко това се променя и има сигнали, които биха могли. И би могло тогава да се въздейства медикаментозно, ако има някакъв начин да се въздейства медикаментозно на гените, промяна на метилацията. Така че доста има да научим в тази област и ще видим докъде ще стигнем. Сега събираме ДНК-то, все пак трябва да наберем всички болни, тези 800 болни, 700, трябва да ги имаме в нашето включване, тяхното ДНК и тогава ще направим метилацията. Имаме финансовата подкрепа, вече и сме доволни. Всяка седмица нашия университет е един гост лектор и на някакво международно събитие, на което ние имаме възможност да чуваме гост лектори от чужбина. Но трябва да признаем, че някои от тях, не всички, се отличават с това, че имат чар, че лекциите, които представят с истински вдъхновяващ заряд. Вашите лекции, вие самата спадате в тази категория. Казвам го с особено удоволствие и с особена благодарност към вас, че се съгласихте да споделите своите научни интереси и резултати с нас. Тази лекция наистина се отличава със своята яснота, с простота на неизразните генерализиране, с разбираемост и смятам, че е много показателен факт, че заглавието, темата на тази лекция събрава в тази аудитория не само микролози, патофизиолози, биолози, микробиолози, имунолози, инфекционисти, различни специалисти, които са обединени от мултифасетността, от това многообразие и многоликост на заболяването, което се нарича болест на Алцхаймер. Благодаря ви още веднъж. Аз ви благодаря за възможността.
Надявам се на няколко години да дойдат и да скажат какво сме открили. Почваме, защо и то. Така, ще има доста открития, които ще се радвам да изпълнява. Била много ентусиазирана, ако ви е намерите някакъв начин за включване на нашия екип за това проучване, било то с клинични данни, които могат да се предоставят от наши пациенти, също с биологичен материал. Мисля, че това може да бъде тема на по-нататъчен разговор. След лекцията, това ще бъде. Благодаря. Страшно много за благодаря. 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 Благодаря.